малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Таванът на баба и дядо. Пепа и Джордж си играят в къщата на баба Прасенце и дядо Прасенце. Здравей, дядо Прасенце! Дядо Прасенце! Хо-хо! Здравей, Пепа! Здравей, Джордж! Довиждане! До скоро! До скоро! Къде е баба Прасенце? Здравейте, малки мои! Това е гласът на баба Прасенце, но къде е тя? Бабо Прасенце! Ето ме! Бабо Прасенце! Бабо Прасенце! Защо баба е на покрива? Чистим таванската стая. Какво е таванска стая? Там държим нашите стари вещи. Колкото тепли са, стари дядо? Ха-ха! Някои са по-стари даже от мен. Може ли да помогнем? Добре. Таванската стая на баба и дядо е на най-горния етаж на къщата. Това е вратата на тавана. Как ще се качим там? Знам един хитър трик. Здравейте, малки мои! Това е баба! Качете се! Това е нашия таван. Еха! Много е претрупан. Да, пълен е със стари вещи. Пепа и Джордж ще ни помогнат да изхвърлим някои неща. Добре, да започнем с изхвърлянето на тази кутия. О, не и тази кутия. Наистина ли ни трябва? Това е моят кораб в бутилка. А това? Това е другият ми кораб в бутилка. А ето тези? Там също има кораби в бутилки. Всичките ми трябват. Ще трябва да изхвърлим нещо. Какво ще кажеш за тази кутия? Не моите шапки. Сложна работа. Не можем да решим какво да изхвърлим. Сетих се. Ще оставим Пепа и Джордж да решат. Добре. Да изхвърлим този стар съндък. Ау! Не и това! Това не е просто стар съндък. Това е нашия грамофон. А това беше любимата ни плоча. Може ли да я пуснем? Да. Хо-хо! Не сме я слушали от години. Хо-хо! Назад в спомените! Хайде, Пепа и Джордж, да танцуваме. Мама Прасенце е тук, за да прибере Пепа и Джордж. Ехо! Къде сте? Мама Прасенце не може да намери никого. Какъв е този шум? Здравейте! Танцувахме на любимата плоча на баба и дядо Прасенце. Да, баба и дядо постоянно я пускаха. О, ето я плочата, която си пусках като малко прасенце. Коя е тя? Казва се "Птичките лаят бау-бау". Само не птичките лаят бау-бау. Непрекъснато ни я пускаше. Мислих, че отдавна сме я изхвърлили. Птичките лаят, кучетата пеят. Бау-пю, бау-пю, бау-бау-бау. Овцете мучат, а кравите бдеят. Му-бе, бау-пю, му-бе, бау-пю, бау-бау-бау. Пак! Птичките лаят, кучетата пеят. Бау-пю, бау-пю, бау-бау-бау. Овцете мучат, а кравите бдеят. Му-бе, бау-пю, му-бе, бау-пю, бау-бау-бау. Това беше забавно, но все пак трябва да решим какво да изхвърлим. Пепа, какво да хвърлим и какво да запазим? Май трябва да запазите всичко. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Локализация Графити Студио.